Само преди няколко месеца никой не подозирал, че тази къща в столичния квартал Княжево ще се превърне в едно необикновено и приказно място. В края на април добри хора запретнали ръкави и започнали големия ремонт. Сменили прозорците с нови, махнали старите тапети, боядисали в свежи и ярки цветове, обновили дъщения пот, почистили и подредили. Трудили се упорито, защото имали цел да превърнат мястото в първия център от семейен тип за деца от 0 до 3 години. Вярвали, че и за тези най-мънички изоставени деца има надежда. Миналата година решихме да спрем да се оплакваме, че държавата нищо не прави за децата, колко е зле всичко, и решихме, че с потенциала, който имаме, ще направим това, което можем. Миналата година беше една мечта, тая година е реалност. Така в един слънчев септемврийски ден къщата на Надежда за малките се изпълнила с гости. Дошли от Държавната агенция за закрила на детето, социалните отдели към Столична община, неправителствени организации и приятели. Лично кметът на София Йорданка Фандъкова открила официално къщата и посетила първите двама нейни обитатели – Габи, момиченце на 2 месеца, и Анди, момченце на 5. Ако вие сте добрата орисница от приказките за тези деца, какво ще им пожелаете? Да стоят по-малко в този прекрасен дом, да намерят по-бързо своето семейство. Най-добре, ако се върнат в семейството, биологичното си семейство, но няма нищо лошо и да намерят нови родители, при които да са живи и здрави. Една такава малка къща с малък брой деца, с домашния уют, с домашната атмосфера, с едно малко по-голямо семейство, не точно с двамата родители, доближава така или иначе детето до семейния тип грижа. Тоест, ние подкрепяме и помагаме на децата да се развиват нормално, да растат нормално, физически, психически, емоционално, защото това е много важно за децата. Ние много ги обичаме и много им се радваме. Обръщаме им много внимание. Почти всички всъщност момичета, които работят в Надежда за малките, са майки. Те са отгледали по 1, 2, дори и по 3 деца. Така че ние си ги гледаме, както сме си ги гледали нашите деца. Всяко едно детенце, което е тук, ще си има своя книга на живота. Тя ще запази най-хубавите мигове в неговия път. Ще има снимки, отпечатъци от ръчички и крачета, усмивки. Ще им помага да опознаят себе си, да разказват за себе си, да мислят за себе си, да могат да припознават това, което се е случвало с тях в дните от първия ден след раждането им нататъка, да могат да го припознават като своя живот, своята история и тя да бъде хубавата тяхна история. С всичко, което можем, ще подкрепим. От следващата година започваме да финансираме дейността на този център като делегирана от държавата дейност. Това вече е уредено. И другото, което ще направим, надявам се на подкрепата от Общинския съвет, това е да предоставим жилище за семейството на едно от двете бебета, които са тук, Габи, тъй като семейството би искало да си я приеме, но имат затруднения. Така че ще поддържаме непрекъснат контакт с фондацията, с каквото ние можем да помагаме децата бързо да излизат от тук. Обикновено в приказките казват и заживели щастливо. Тук се случват едни приказки, които започват от съвсем друго място. Започват от не толкова щастливо събитие. Някой е преценил, че не може да гледа своето малко детенце, но пък за сметка на това, ето тук виждам толкова хора, които са с мисията и с желанието да помогнат точно на такива деца. Така че мисля, че това, което се случва тук е прекрасно. Надявам се финала да е щастлив. Зависи от много неща, от много фактори. Това е тук едно начало, както казвате. Въпросът е какво ще се случи след това. Аз винаги вярвам в доброто и в позитивното, така че се надявам дечицата, които минат от тук, да продължат своя път така по-светло.
аз съм убедена, че ще идвам тук, защото така, дори в момента нещо така отвътре ме вълнува и ще ми бъде любопитно да се срещам с такива дечици, ако мога да помагам. Доброволка. Да. Занизали се шарени дни. Официалното откриване минало и животът в малката къщичка на Надежда за малките се върнал в обичайният си ритъм. Анди спял блаженно в люлката на двора, Габи похапвала под ласкавите лъчи на слънцето. И тогава при тях се появила мъничката Еми. Се обадиха социалните работници от отдел за закрила на детето в младост, с които ние сме в много добри отношения, партньорски. И ни казаха, че има едно дете в родилно отделение в окръжна болница, което след раждането е било изоставено от майката. И попитаха дали имаме места. Ние за щастие имахме свободни места и така всъщност малката Еми се озова при нас. Тя е само на 18 дни. И се надявам с нейното бъдеще да се случи нещо добро, да се случи с живота ѝ. Сега в останалите 3 свободни легла са се настанили любими играчки, като тази усмихната русокоска. И знае, че още мънички дечица ще намерят тук своя временен дом, където ще ги обичат и ще се грижат за тях, където ще ги подготвят за бъдещата им среща с истинското им семейство, било то биологичното, приемно или осиновителско. А до тогава няколко усмихнати и грижовни феи ще им подаряват безкрайната си обич и топлина. Всичките момичета, които работят, може би се явяват точно такива добри феи. Дано да орисаме живота на тези деца с добър край. Всичкото, което се случва, е една приказка. Как ще започне тя? Ами, надявам се с много щастие и късмети да има много дечица, които да си намерят родители. След време някой решил, че иска да си вземе малки деца, осиновил ги и те заживяли щастливо. И ако след години видим тези наши деца като едни нормални, успели, устойчиви личности, мисля, че няма да има по-голяма награда от това.